Ще лесно. Ако е преди, начало. Ако е преди, пишто. Режим отвънка за тапка и сакам отвънка за пит. Yeah!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
match, ja se pitao što se radi u Beogradu. Pora znači ima drugi match, ti se smiješ. Thank you.
care costă ca zadnă spionă. Thank you.
Adel Zasalas. Thank you.
teo da stvar kaže, da li ja da kažem? Sedam i 26. I sigurno imaš ima jas.
Thank you.
Ама дори това долу се остава, трябва да буташ паните, за да пресетиш тази тръбака на футбол. Дали че е лесно? Ако е, ако, ако е преди, значи да, ако е преди, преди, вижте. Режем отвънка за тапа и ставим отвънка на пит. Thank you.
Thank you.
на 30 октомври от 18 часа, зал Памес, отбора на Монтана, домакинства на Рукъл, Бургас. Thank you.
posljedno. Marić je bade mi prijatelj. Malo sam tu kad ispustim sa brzalta. Leve krak ne mrdim iz oči. Ej! Matija! А викаш пребахме ли го с двата репортажа за двата вестника, а? С парите пребахме ли го, Любка? Thank you.
за сада. Thank you.
7 и 26. Сигурно имаше, ама ясно.